левел 4 и до мен е... Така. До мен е онера в този сервер. Кажи здравей. Хостер е онера. Здравейте. Да. Сервера е много готин. Тук що имаше евент. Аз станах Вече хелпер, да. то софт стана. Да, ето тази книга. Ранг хелпер. Да, и сега да ви разведа из варповете. Warp. Chant. И ето Warp Enchant. Не кой знае какво, но енчантвате тук айтеми и така нататък. Да, на вета вижте само какво хвърлят и... вие ще прецените дали си смият само да видите. А при 10 човека хвърляме фулки. Да, аз го казвам тук. Така. Ми преминаваме към втория Warp. End. И Warp End е представлява това. Да. Искам да честит 1 април на всички. Честите на шегата. Да. Днес е 1 април и тези от Mojang искаха да нали, пошегували се с нас и всички скинове са на вилиджери, т.е. селяни. За тези, които играят повече Minecraft, знаете, в селата има вилиджери, които могат да се купуват. И ето това е онера в момента. Той ходи нагоре, лети. Да. Той се пише Терадайт. И да. Минаваме към третия Warp Event. Ето го Warp Event. Да, това е Warp Event. Нали, тук Drop Event е. И така. Ето тук има честове, лампи и така нататък. Тук има кошчета да си хвърляте. Ненужните ми. Си стакнете. Значи минаваме към петия Warp Food. И така Warp Food, ето това. Има Mushroom Cow, Chicken, Pig. И да, това е. Добре, тук има някакъв чест. Томбола за 1 април. Значи в томбола за 1 април има... Сега ще кажа. Значи... Full set, Full match, стак Golden Apple и за сила 32 пошъки за сила, минута и 32. 260 атакта имаше. И минаваме към другия Jump. Warp Jump. Ето го Warp Jump, скачате си тук. Да. Малък е, но може скоро да направим по-голям. За мен хубаво ми изглежда. Мале, сега всички ми спомнят пуснат ли е сървъра, мале. Тук има, да. И тук има това. Тук ли е това финиша? Може би. Да. Виж тук готово. Така виж. Финиш. Да. Добре. Да сложи ли на табелка извика и админ или? Не, то без това се найдем. Добре. Сервера е хардкор PvP, нали? Да. Само да ви кажа, дето сутринта в 1 часа на обяд правиме спринт евент и джъмп евент. А вечерта в 19:00 хвърляме ранг с книга и правиме понякога чест евент или дроп евент. И дето сами разбрахте ранговете и евентите. Покажи Warp SMS. Добре, сега само да покажа спауна. Ето това е спауна като цяло, джумпата. И след Bedrock, да, сте в PvP. И се биете. И тук евента продължава, както виждате. Фулки се мятат безразборно. И така. Сега преминаваме към Warp PvP. PvP, по-скоро PvP клетка. Ми прилича, да. След това Warp SMS. И ето сега настъпи, значи тук са рангове. Да почвам от рангове.
3 месеца Рицар 2,47, 3 месеца Legendary 4,80, 3 месеца Спартанец 6 лева, 3 месеца Преторианец 6 лева, 3 месеца Хелпер 12 лева, 5 месеца Админ 4,80. Не, виж тук какво пише. Трябва да се пратят 3 смс-а по 4 демек 14.40. Да, 14,40. 5 месеца Колнер нали, трябва да се правят 3 смс по 6 лева. 18 лева и Олнера трябва да се правят 3 смс по 6 лева. Демек 18 лева. Да. И сега да толкова. Iron Set, Protection 2 и 6 години и пол. Iron Match, Sharpness 1, Fire Aspect 2. Дума Set, Дума Match, Sharpness 2 и Fire Aspect 2. И Спартанец е най-хубавото. И една легендарка, Golden Eagle, 5 бедрок. Дума Set, Protection 3, Дума Match, Sharpness 4, Fire Aspect 2, Knockback 2. 3 легендарки, Golden Eagle и 10 бедрок. И последното е Iron Set, Protection 2, Дума Match и 10 Golden Eagle. Skype за инфо, revin.com. Вие ще ги прочетете. Full Enchant Match, Smite, Pay, Sharpness, Pay, Fire Spec, 2 Wood. Да, там другите, ама няма мейл. Full Enchant Bow, Flame 1, Power 5, Punch 2, Infinity 1, Full Enchant Dumaset, Protection 4, Fire Protection 4, Project of Protection, това как беше 4, Bass Protection 4, Full Enchant Dumaset, Така малко. Unbreaking, добре, Protection 4, Fire Protection 4, Protection, пак, нали, мисля, че е Protection of... Да, 4 и Brass Protection 4, Full Enchant, да ме брадва всички енчанти, знаете какво ще изглежда ги кажете, Full Enchant, Full Enchant, да ме кирка, да ме set Pro 10, Protection 10 и Protection 10 и да ме set Protection 10, Unbreaking 10, да, значи това е за дъма сета и това е за дъма сета 10. Protection 10, Unbreaking 10, Protection, да. Добре, и сега... Рицара, добре. Рицара има команди Back, Feed, Del Home, Set Home, Рицар, тъпа, цеп и чек. Легендарито има... Легендарите са плюс Преторианец и Рицар. А Спартанец са плюс всички. Добре, да той ви каза. Хелпера, Flyban, Mutter, PRL, Game Mode, Feed, Head, Админа, Оп и Конера, Оп. Онера, Оп. Значи тези тук ви прочетох, да, и да, това е. Значи Warp, да видим други Warp-ове, Warp, Sprint. Welcome to Warp Sprint. Да го видим само Warp Sprint. Ето това е Warp Sprint, да представлява. Как мина покрай него. Вземи си компас и с десен бутон. Аз мога и с команда. Добре. Ето това е Warp-Sprint, нали, да покажем само. Тук се тича. Само да ви кажа, не съм го направил да е с вода, защото не искам да е винаги като в другите сървъри само да е с вода и заради това да го направим по моя начин. И само ела да ви покажа на хората. Да ви кажа, че някои, ако това не го знаят, сега ще казвам. Ако някой от вас това не го знаят, можете така нормално да си го прескочите. Да, тук се подпавате леко. И тук има Юин, ти спечели. Някой го е сложил? И Не. да, имаше. Да сложи ли такъв след където метката на евента? Не. После аз ще не искам да. Добре. Да, нещо друго. Warp. Малко лак. Добре, защо не ми излиза? Ето ги. Warp. Значи, Warp Trade. Warp Trade, както повечето хора знаят, там отивате и един на друг си давате айтеми. Там ми заредат. Така. Един на друг си давате айтемите, може би... Да, ето тук така.
ето това се дига нагоре, светолампата. И тук си давате айтеми и тук може да взимате от честовете и така. И тук хвърляте примерно. И да, и тук отивате, то ви го взима и така нататък. Ами да, това е относно ларповете. Лагна. Да. Без лаг не може. Ето, прави се. Така, и да прочета правилата за Warp Trade. За сделките... Това не са. Да, горе-долу това, да. Какво се отнася за Warp Trade? Сделките са на ваша отговорност, вие преценете. Не правете сделки, които не сте сигурни. Сделките са на ваша отговорност, да, за да не ви измамват, снимайте сделката. Да, и това относно варповете. И сега да покажем целият сервер от спаун, като започнем. Ето така. Да. Ето това е спауна. Мен лично това ми е любимия сервер. Нищо, че играе вече от колко време. 5 минути. Толкова, да. Най-много 10. И е така, тук PvP. Аз съм с компаса, да. Тук И PvP. тук, ако се чудите защо на всички ранкове на админите тия, админ или там ни го пише с това светло-червено, на мен е с тъмно и името ми е със светло, на тях им е с тъмно. Да ви кажа защо, защото аз съм най-големия ранг и заради това така съм го направил. Да, то си личи. Да. И това беше относно спална и сега какво? Да започнем да оцелявам. Гъмано. Да не кажете после нещо. Слагам си... Да. Тези неща тук. Аз си ги слагам, те са ми напостакнати и си ги слагам стакнати. Да. И започвам да оцелявам. Само да сложа тези айтеми в честа. И готово. А тази книгата за Хелпер, ранка Хелпер, какво да направя? Хвърли. Къде? Ще я изтрия от... Да, готово. Готово. И отивам да оцелявам. И може не заради първо. Нещо не се чу за би. Прекъсваш. Да, днеска хвърлих ранг Хелпър заради 1 април. Да, Да знаете. разбрахте. И значи тук има някаква дупка, в която може да влезете да се биете с ваши приятели или с ваши неприятели. Да, като скочите високо не види, взима демидж, така да спокойно скачате за джамперите, които обичат да скачат. И тук няма определен, нали? Тук няма определен път, тук просто скачаш, нали? Майче от тук се излизаше... Не знам... О, вещица! Да, пещера... Крипър... добре, спълно. Ето, това беше от мен. Изобщо за сървъра, IP-то ще бъде в описанието. И ако ви кефи, влизайте, ако не ви кефи, също влизайте. Просто сървъра як няма как да не ви изкефи. Да, тук има за... Маче тук има за по-малък леда. И влизайте, IP-то ще бъде в описанието. И това беше от мен. Чао!